Здравейте, твичери! Отново сме на мястото, което сякаш е сън. Няма такава кристална вода с мрени, огромни шарани, штуки, кефали по 2-3 кила, изобщо мазаво от риби. Първата штука на давчето. Е, там го изкарах, да. Как на дъни, тък му набрах и гледам нещо птиче зад примамката. Някакво водорасло. Първият каст направи лунство гюме. Пате стирото, как я запи! Добре, бе, добре, бе. Good size. Good size, Pike. Рън. Мръдна лодката. Мръдна лодката, тази штука. Как удари е тук на водораслите пред нас, не беше на брега. Те стоят често. Не се откача. Ей, тая съвсем леко качен. На магия, верно е на магия. Идеално се закача. Уй, ще иде под дървото, бе, бако. С това тиро, как се усеща? Оу, мале, как съм я отправ. Е, сега, ако беше взел моя кеп, а не това пастърваджийски кеп. Е, какво не мога да си откачиш същото, бе, братчето ми? Оу, Това ги гребе направо. Ги гребе, вика. Давката. Давката ги попилява. Дай как съм е отправ. Тук и най-накрая си намерих графит лидер, който да хваща штук. Първи удар, първа засечка и е тая красива медена штук. Ударина е това. Вижте за какво трябва да е фаст въдицата и трябва да е твърда, за да може да пробиете е тая твърдата паст тук, която е само кокали и зъби. Блесната я е чукнала отгоре, ако беше с мекото тиро 0 до 28, щеше да бъде аут и само щяхме да се дразниме. Обаче монстър рока ги кове. Доволен съм и усеща и малките примамки. Е, страшен кеф. Продължаваме да видим дали ще излезе някой още по-голям звяр. Ударете бутона абонирам се и бутона лайк за този сън. Ай! Штукле! На какво ти удари штуклето? На кранкчето. Ау! И лекса ли, бе? Майко, накосам. Накосам да ти... Отиде бияч, отиде ти бияч. Релайс, деле? Да. Ти го дръж така на тебе. Нищо, по него снимах. Как за мин. Да, виж. Клен. Ей, клен зила, брат. Аре, кепчосай го. Оу, клен зила. На давката, батко, до 2 литър с клен. Аре, бе. Аре, бе, стол, миниче кеп. Скачай, бе. Скачай, това най-големия кеп. Глей го, бе. Кво да го дам с тая къса пастърваджийска дръжка, бе, брат? Ей, цай. Кога съм си го кепал? Е, за такива кленуци ти говоря. Майко, това най-големия кеп. Сме пащали, брат. Бате, това 2 кила. Майко, бутста си викам баста, штук човек, това е огромно. 2,5-3. Майко, брат, гледай. Те си. Кълват на клатушки, бе. Майко, на клатушка сметален пол, вие метайте на лоукери. Слага и дава, братчето ми. Тле, как натреса, башо водораст. Скиви костенурка. Ей, въдицата! Въдицата! Къде е по-натъката въдица на водата, брат? Къде бъдеш? Водата къде? Е го фул рейнджа. Спасихме и фул рейнджа. Хора, мисията изпълнена. Ударих трофейния клен. Клен зилата. Страшен е толкова като разпер, братле. Толкова голем. Гледайте на какво удари. 55 санта точилка. Ако искаш. Ако аз не мога да го държа, бе, човек. Толкова е добро. Къде са, бе? Огромни ли са? Мряни. Това бяха мряни. Ао, ето ги. Да. Пасаж мряни. Майко. Бутсите, човек. Те бяха 5-6 кламени. Огромни. В край. Свърлям спининга, ставам болоне за джия. Съчаем по два пъти, брат. Бутсай се. Good size spike. Айде, откачай се.
Опа! Още една штука, леле, това беше зрелищно. Това беше епично, хора, няма така. Само я виждам как тръгва, целва клатушката, издърпва ми от устата, продължава цялото това нещо, го виждам, атакува втори път, трети път и на четвъртия резвам. А само гледаме така как прави ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба. Намерих си топ штукарката. Тая колко клена, 55-ичка. Разбил съм и жуките. Е, най-големия кеф на тия штуки е, че ги виждаш в тая кристална вода как ударят. Няма по-голям кеф от това. И релайс. Релайс. Браво. Бърши. Ръце ти продължавай. Иначе в дънките. Налич ли, бе? Пич. Чак. Къде е, бе? Не го виждам. Него е вляво от дъщерата. Къде е, бе? Не го виждам. Него е вляво отпред, плиткото пред още нагоре. Да, бе, човек, то е огромен, бе. Минава. Това беше добро, а? Да му метна ли, бе? Батко, гол след гол! Гол след гол! Оу! Не, не! Гуца! Оу! Монстър чу, батко! Той още по-голям, брат! Той още по-голям! Дай! Дай, че спука лодката, ще чупи въйци! Това е огромно прасе, брат! Дай ми кепа! Майко, това е баси прасето, човек! Батенце! Това е огромна риба, бе, момче, глед! Баси свинята, брат! О, вече май един път сме хващали такъв. То е баси прасето, кажи честно! Метъра прелива, гледайте каква остава, има това като лаврак. Огромна риба, тая е още по-голяма с 3-4 см. Това на килограми не знам колко е, може би е към 2 кг и половина, 3. За съжаление нямам метърче, сега ще го потърся. Това си имам метърче, нямам кантар. Направо ми се оплитат думите, като видят това какво прасе. И как взимат клатушките, наистина. Цецо, вика, не метай с тая клатушка, плашиш ги. Ако само плаши меткия, само взимат. Това са едни от най-хитрите риби. По-хитри от пастървата, по-хитри от щуката. Въобще най-хитрата риба, когато достигне такъв размер, е кляна. Амурче. Първото да кажеш, че е случайно, ама второто, хора, гледайте, това направо превъртя метъра. Е, това е клензилата, която е излиза, буквално излиза от метъра, а опашката му е 15 санта. Гледайте му, перката ни е колкото пръстите. Истинска клензила. Гигант, брат, гигант. Его е. Да. Видя ли? Това е клен, бе, човек. Клен ли е? Да. Кажи, бе, това по-голем. Клен е, брат, това. Клен ли е? Огромен, бе. Я. Ще се прибие, ще се прибие за един релайс и как? За един релайс направо се притрепя. Е, ба, ти снимай, бе, как падна, бе. Нося риболова в душата. Лого твич фишинг имам на главата. По реката винаги с въдица в ръката. Оставих си въдицата и котвата ми захапа, клатушката и ми е скъс. Най-ловистата и нямаме друга така, друг цвят, за съжаление. Минава ли? Ево е това. Къде? Минава ли? Ево е това. Къде? А, да, ти го оплаши. Огромен е, човек. По-голям ли беше от това, дето хванаха? Право гигантски. Гигантски. И сега влизаме в голямата яма и тук вече става интересно. Ако оцелеем. Дигам! Тиваме при сумиците. Човечки, тиро рибата тук. Е, я дай моите. Дай. Сецо, пускаме се. Спускаме се, дръжте се. Сега. Действай. А, не. Леле, бра. Приключенията продължават. Lifetime fish на lifetime trip. Що пак се навик да ходя с вас? Е, как ме взе тука на това? Из драките и тука ме взе малко преди лодката на... На тоя long cast, зелен цвят, където ми ще ги лови на клатушката същата цял ден. Ето я. Good size. И хубава една лапа, вече не ми е.
Има пауър. Хора, вижте, открихме други рибари в една друга река, която летяхме с дрона. Ето само поглежда човека е напълнил живарника на максимум. Направо. След малко ще идеме да ги притесниме. Не знам какво ловят. Надявам се дигна малко по-нависоко, за да не ме отстрелят, че гледам с някакви булонези са, бе, човек. Не са булонези, това е спининги с някакви. Абе, какъв спининги изтича, бе, брат? Може на муха, бе, това. Да, бе, на муха. Каква муха, бе, брат? Изтичат на булонези, виж то напълнил живарника, значи, на максимум. Значи мряни ловят. Ще го отнесе. Ловят мряни, най-вероятно. Чакай да го снимам как, ама гледат, чудят се коста. Направо не им се вера. Това са българи. Това са българи. Пускаме се, дръжте се. Що пак се навик да ходя с вас? Как си мина? Мислехме, че с някоя мрена 10 кг, но... Хора, ето какво хванах. Кувка Viva 2.5, сигурно е българска. Иш куката ли? Кука за кук. Сказал му е и мой, правил. Ай, хубав костроляк, не, не знам колко. Ето за кучикова риба. Да. Кондяква. Кондяква. Едер му рунаш, не си нищо. Какво фана? Шперлията? Я чакай, бе. Не. Това е муронаж, бе, брат. Верно ли? Да, а, я. Да. Това е муронаж, че, бе. Как клубна муронажа на фиш. Това е муронаж, нито е разпер, нито е клен. Това е бебе муронаж, че. Те затова има скъсани пувки тука, брат. Право в десетка. Доказателство, че фишовицата лови всичко. И муронаж, че. А, честит. Цето закачи хубава риба. Какво е, муронаж, бе? Едер муронаж на фиш. Тък му се зачудихме, че няма риба. И Цецо отново разписва. Пак мирна риба, пак на фиш. Браво, бе, тига. Нещо с зъбки хвани. Не ми казвай, че ще ни пуснеш тук в това силното течение с водовъртежите. Сега ще правим мега простотията рафтинг по реката. Отиваме към друга река, която изобщо не знаеме какво има на нея. А изобщо не знаеме дали ще стигнеме до нея. А по-лошото е, че не знаеме дали ще излеземе дори и да минеме тука. Е, да не ги оправиш, бе. Аре, бат, мари, върти. Рулирай, че отиваме право в храста, майка. Добре, бе, браво, сега сме в голямата вода. Дръжте се, момчета. Дръжте се. Към цимента сме, брат. Маля е зеника. Маля е зеника. Дръжте се, яко. Бегат някакви риби. Дръжте, внимавай, че мога да ударим. Не, тук става дълбоко. Това нема, връщаме, момче, после назад. Е, това няма такъв рафтинг, да, тук не мога да го върнем по никакъв начин, не мога да се върнем от тук. Няма как просто да може да се върнем от тук. Тук верно е разперск. Ти силни течения. Готови. Край, минахме и това. Идеята на Цецо не беше добра, сега не има излизане. Сега ще теглиме лодката на обратно, колкото сме минали. Обувам бели адидас за газене и почваме да бутаме. Сана обратно по малката рекичка. Лед. Да, това е чиста тази главица. Я. Та, даже са изпуснали, изчистена от до хора, виждате. Муронашчето е изчистено, махнати са молюспите, ама явно е, са го изтървали по течението. Значи сметнете как ни е напекло, забравихме въдица. Две стели и два графита. Аз обаче от моя графит останах много изненадан и много очарован, защото буквално усещал до 7-8 грама, а пък големите щуки и големите риби ги държи много добре и много добре ги пробива. Точно това очаквах, защото всичките графити ми бяха лигави и така и не успях да си намеря някой, дето да ме изкефи. Е, монстър рока е моята. Айде сега наобратно през водата. Ноември месец с бели кецове в студената карстова река. Класика.
Значи, първо си забравихме въдиците, второ Цецо отида до колата и разбра, че колата е без акумулатор. Сега се върна да взема акумулатор. Епично, слънцето ни е напекло, този риболов трябва да се прекрати сега. Избери си акумулатор. Най-лекия твоя. Викаше, ти ходи и ти беше леко 2 км. Какво е станало, бе, Цецо? Абе, колатора е слаб, това запали, падна, бе. Това беше, значи, най-големата грешка да вземем акумулатора от колата и да се пуснем на рафтинг. Идвам да вземам после от колата. Аз не знам, що не го взех него, той е по-удобно дръжка. Ей, брат. Е, това вече е пич. Това ме бахта, майче. А, да, бе. Аз ти те накарах да влезеш от течението. Аз ти казах да ходим за костури. Ти не, ще пуснем на рафтинг и ще експлорваме новата река. Да, ти експлор са пренеси 300 кила. Бях на бая ми уча в очите си от светлата. Светна къл. Събскрайбвам се. Събскрайбвам се. Ей, тука поне кивитата, ама и те са зелени. Да, риболова не винаги е розов, хора. Виждате, че стават и фаул стартове, особено когато не се помисли как да се процедира и как да продължи риболова. Значи да възлъза на потечението и после да го мъкнете 10 км от това акумулатор. Водата беше адски бистра, риболова беше много труден. Излезнаха общо 4 риби, които изкарахме вътре в лодката. Имахме много удари такива, които изтървахме, предимно на дребни риби, но двата големи кефала се заковаха зверски. Сутринта штуките взимаха стръвно, особено като видяха давката, но мотора ми я изяде и риболова приключи, трябва да си взема Dav Fire Tiger. Най-доволен останах от такъмчето, че си се втосах новото такъмче и новата макара. Винаги се кефя, когато имам нов такъм и го се втосам на първия риболов, и то с качествени риби, а кефалите бяха трофейни. Лично аз такива кефали не съм хващал, може би от 7-8 години, когато даже 10, когато хванах такъв 60-так на искара на гара Бов. Много борбени риби, аз си го помислих за 2-3 кила штука. Така и не успяхме да го премерим. Пишете долу в коментарите колко според вас тежи кефал 55-56 см. Lifetime трипа продължава. Сега отиваме може би или за костури, или за лавраци. Не знам къде ще ни отведе пътя, но сме спаднали лодката, така че Цецо да не ни накара да я метнем някъде другаде в друг участък, който съвсем няма да може да излезем. Тук пак криволяво се оправихме някакси. Не забравяйте да се абонирате, за да гледате и следващия епизод. Ударете камбанарията задължително. Тук има една кабанка, цъкнете я, защото иначе YouTube няма да ви покаже следващото видео, а то ще е епично, защото е от Lifetime Trip-а. Ай!